И здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа как да нахлувате в къщите, в заключените къщи в Brookhaven. Понеже, както всички знаете, като например идвам до тази тук къща и тази къща е заключена и не мога да вляза вътре. Но за това има и за това ще ви покажа лайфхак, с който може да влизате в къщите и даже на някои къщи може да се катерите и на покривата. Ето, например, тази тук къща. Тя е отключена. Добре, тази не ни трябва. Трябва да намерим заключено. Така. Тази тук и тази е отключена. Тази заедно вече не е отключена. Тази е отключена. Тази е... тази е заключена. Сега отивате точно до вратата и трябва да си вземете само да намеря едно легло и да го сложите ето така точно на вратата и влизате вътре и да видим тази къща дали можем да се качим по-нависоко някъде, на покрива например. Да намерите тераса, ако има. О, тук може да стане. Не. Пак да се пробвам. Само да не ме банеш от къщата, моля. Добре, баннаме. Ще потърся още една къща. Да ви покажа пак. Това там вече са заключени къщата. Може дали си е заключил къщата? Не. Тук, дали мога да вляза тук? И въпросът... Просто съм леко болен. По-скоро не болен, а ми е лошо. И леко подсмърчам. Тези къщи имат много големи врати. Но защо никога не си заключва къщата? Това е нова къща. Надявам се вече този човек да я е заключил. Добре. Сега влизаме ето тук, слагаме леглото и сме вътре. Сега тук май не можем да се качим някъде нависоко. Всъщност може и да можем. Аз май веднъж се бях качвал на тази къща. Да, ето тук. Или не? О, what? Тук мога ли? Не. Трябва да намеря перфектното място. Тук. Ето. О, някъде се бъгнах. О, аз съм вътре в сейфа. В някои къщи има и сейф. Сега ще се измъкна. О, сейфът се влиза ето тук. Добре. Това може и да стане. Трябва да много... Не. Няма да стане. Тази къща не става. Ще разгледам някаква друга къща. Тази е отключена. Добре, вече е заключена. Дълго не ме баннеш. Трябва да бягам. Добре. Ето е терасата тук. Това не е тераса. Подобно на тераса. Това е спалнята. Сме там горе, легло ни там.
Не. Никъде не може да се влезе. Тук пак е отключено. Тук дали не може всъщност по един начин на палмата да сложа? Не. Тоест по палмата не мога да се кача. Или ако сложа там легловствата, мога ли да го стигна ето така? Почти става. Може ли малко по-ниско трябва да е леглото? Не става нещо. Първият път стана, ето. Сега не става тук. Нали от тук ще стане? Тук може и да стане. Успяхме. Малко ни се бъгна скинът, ама... Поне успяхме да скачим на първият етаж. Това е доста трудно за качване. И хора, това ми се да от видеото. Ще потърся още малко къщички. Ама не намерям. Последно ще видя тази. Ако тази е заключена, ще се продам, ако не е заключена. Не е заключена. Така че хора, надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте и до скоро.